Аз им правя клипче. Айде бягайте да гоните пеперудите. Къде отидаха? Защо не може да ги хванете? Бягайте. Какво намери? Какво намери, мамо? Какво е това? Змийско грозде, май се казва. Буба и Рали берат цветя. Какво намерихте, деца? Ах, че хубави момиченца. Я елате да ви видя тук. Ау, че хубаво цвете. Благодаря. За мен ли е? Да. Я, ето тук го покажи и твоето. Ау, че е хубаво. Чудесни сте. Искам да се видя. Ама аз правя филмче сега. После ще се видиш. Виж, Раличка. Виж, ето тук. Оп. Айде сега Раличка ще види бубито. Ето я бубка. Оп. Я виж цветенцата. Виждаш ли ги? Я да видим. Я да видим дъртите къде са. Ето ги и дъртите. Ядат семки. Какво стана с пеперудите? Те избягаха. Избягаха ли? По-големи от тях.